It breaks my heart cause I know you're the one for me. Don't you feel sad there never was a story? Obviously there'll never be. И следователно, след мазното дупчене през вратата, получих ето това. Тия двамата красавци. Но, какво да се прави? Това е. То тук има още. Какво ви кажа? Яката работа. Да, имам няколко минус реп, защото съм читър. Това е. Киборг for the win.